Госпожо, бихте ли се представили? Димитрина Христова Петрова. Откъде сте вие? От Белене. От Белене. Миналата година съм лекувал вашето момиче. Да, дъщеря ми беше с един диоптър, късогледство и на двете очи. Да. Идвахме при вас и... Аз и натиснах прешлена. Да, натиснах ти отзад от едната страна прешлена. Наистина, доста я заболя. Да. И един-два дена усещаше така болка, но след това премина болката. След няколко месеца отидахме на преглед, нали, за нови очила. Да. И се установи, че едното око е напълно здраво, няма нужда от диоптър, а другото с половин диоптър, късогледство останало. Да. Но вие ми казахте да дойдем да я натиснете и от другата страна и ще се оправи напълно. На прегледа очния лекар каза, че просто това не е възможно, нали? Късогледството не се лекува, особено с нейната диагноза. Да, но на практика? На практика направо е с обикновено стъкло на едното око, с другото с половин диоптър и може би след още едно идване няма да има нужда от очила. Много ти благодаря.